Добро утро с новините в 8. Около 10 см сняг е натрупал тази нощ на прохода Шипка. Платното е разчистено, но шофьорите трябва да се движат с особено внимание. В района на места има и гъста мъгла. Подобно е положението и на прохода Петрохан. Сняг и заледени пътища се очакват по високите части на страната. През уикенда застудяването ще продължи. В планините ще е облачно и с снеговалежи на места. А първата зимна буря в американския североизток донесе обилен снеговалеж и леден дъжд. Сентрал Парк и Таймс Скуер в Нью-Йорк бяха затрупани, а по улиците на мегаполиса снегорини разчистваха снега. Снежната покривка достигна 8 см. Наземният транспорт беше блокиран на места, като автомобилите и автобусите се придвижваха трудно по пътните артерии. Впоследствие снегът премина в леден дъжд. Синоптиците прогнозират, че тази година зимата ще бъде доста снежна, особено в района на Нью-Йорк. Сегашният циклон ще се разпространи от долината на Охайо до Средния Атлантик, като в някои части на Пенсилвания и Нью-Йорк ще навее до 30-40 см сняг. Броят на изчезналите вследствие на опустошителните пожари в Калифорния вече е 631 души, съобщиха щатските власти. Междувременно са намерени останките на нови 7 жертви. Шерифът на окръг Бют Кори Хонея каза, че броят на изчезналите е нараснал двойно само за последното денонощие. Искам да разберете, че хаосът, с който се справяме в момента, е невероятен, заяви той пред журналисти. 7-те допълнителни жертви увеличават числото на загиналите на 63 в Северна Калифорния. В южната част има информация за поне още 3 загинали вследствие на огнената стихия. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп ще посети Калифорния в събота, за да се срещне с жертви на пожарите, които се смятат за най-опустошителните в историята на щата. Македонското правителство обяви, че се водят 2 разследвания във връзка с бягството в Унгария на осъдения на 2 години затвор бивш премиер Никола Груевски. Едното разследване е за това дали полицейски служители са му помогнали да премине държавната граница, а второто – как точно е станало бягството и дали са замесени лица от чужбина. Скопие още подготвят необходимите документи, за да поиска от Будапешта екстрадицията на Груевски. Междувременно началникът на кабинета на унгарския премиер Виктор Орбан Гергей Гуяш съобщи, че Груевски е поискал политическо убежище в Унгария, в посолството и в трета страна, но не посочи коя точно. Според белградския вестник Политика това е станало в Албания. Албанските власти потвърдиха официално, че при бягството си от Скопие бившият македонски премиер Никола Груевски е минал през страната. Медиите в Македония цитират съобщение на албанската гранична полиция, в което се посочва, че Груевски е преминал граничния пункт Хан и Хотин Божай и е навлязал в Черна гора. Това е станало в 9:11 местно време в неделя. Бившият премиер е бил в автомобил с дипломатическа регистрация, собственост на посолството на Унгария в Тирана. Естония се присъедини към страните, които отказват да подпишат глобалния пакт на ООН за миграцията, след като правителството на Балтийската република не можа да постигне съгласие по въпроса. Външният министър Свен Миксер е бил за подписване на пакта, но му се е противопоставил министърът на правосъдието Урмас Рейнсалу, който е от консервативната партия Про Патрия. Тя се опасява, че ако пактът стане част от международното право, ще се ограничи възможността на Естония да определя сама миграционната си политика. Когато създадохме тази коалиция, ние се съгласихме, че ще вземаме решенията си единодушно. За съжаление, не можахме да постигнем консенсус, коментира премиерът Юри Ратас. Австралия, Австрия, България, Чехия, Унгария и Съединените щати също са отказали да подпишат документа на ООН. Синдикатът на пилотите в Съединените щати предупреди за проблем със сигурността в модела самолет Boeing 737 Max. Точно такава машина се разби миналия месец край Индонезия. В трагедията загинаха 189 души. Най-големият профсъюз на пилотите в Съединените щати, наброяващ над 60 000 капитани, изпрати писмо до Федералната авиационна администрация. В него се посочва, че пилотите имат сериозни притеснения относно голям проблем в системата по сигурността на 737 Max.
Според синдиката от компанията производител не са предоставили инструкции относно реакция при криза, провокирана от този вид проблем в машината. От Боинг отговориха, че всички видове наръчници са били предоставени на пилоти и техници. Разследването на причините за авиокатастрофата на индонезийския превозвач Lion Air продължава. Към момента е ясно, че машината имала проблем още при предишния си полет, който е изпълнен успешно ден по-рано. Гимнастички и състезатели по таекуондо участваха в гала-концерта под мотото «Продължаваме заедно». Той беше организиран от Столичната община и Фондация София, Европейска столица на спорта. Олимпийски легенди и млади шампиони на България представиха постигнатото през последните 4 години и обясниха предимствата на инициативата, както и защо тя трябва да продължи и след края на 2018 година. Столична община и София, Европейска столица на спорта, организираха завладяващ концерт под мотото «Продължаваме заедно». Инициативата достигна до милиони хора в Европа, а включилите се в гала спектакъла призоваха да продължим инициативата в полза на жителите и гостите на града. Превърнахме мечтата в реалност и нещо повече. Превърнахме я в обща кауза. Обединила професионални състезатели и хиляди софиянци, които обичат спорта, обичат своя град. София се представи като една от най-активните, последователни и иновативни спортни столици на Европа. А предизвикателството да участваш и да спортуваш променя и развива. Над 1 милион и 200 хиляди души се включиха в различните инициативи у нас през тези 4 години. София се превърна и в първата европейска столица, която е постоянен носител на титлата Европейска столица на спорта. Участие в гала-концерта взеха Националният отбор по естетическа гимнастика, Националният отбор по таекуондо, който спечели трето място на световното първенство в Южна Корея и други млади спортисти и таланти. Специално за събитието пристигна и президента на Асоциацията на европейските градове на спорта Джан Франческо Лопатели. Фондация София, Европейска столица на спорта, Столична община и легендите на българския спорт поставиха ясна цел – да превърнем София в домакин на младежките олимпийски игри през 2024 година. Така емисията ни завършва. Приятен и успешен петъчен ден!